Господин Йорданов, каква е вашата официална позиция по отношение на изграждането на кариерата? Моята официална позиция е не на кариерата. Ще кажа защо. Там е питейната вода, в него район е питейната вода на село Острица. При евентуални сондирания има много голяма вероятност да загубим водата на селото. Второ, инфраструктурата. Пътя, Острица, Две могили, даже целият район, ще бъде разрушен. Защото според мен ние имаме само в нашото село 6 водостока. Един мост, който не вярвам да издържи на тия натоварвания. Всички виждаме какво се случава в държавата и аз не вярвам, че ще бъде добре това нещо за цялата община. И друго, няма да има никаква файда за нашето население. Не само на Острица, на цялата община, казвам като цяло, защото нито работни места ще се открият с тази кариера, нищо няма да бъде, само негативизъм в това. И друго, моето мнение за кариерата като цяло, по принцип нямам нещо против магистрали или пътища се правят, всички искаме да се движим по-хубаво, но не е това начина да се осъществи. А всъщност на какъв етап е проекта? Има ли направено ВОС оценка за въздействие върху околната среда? Още сме на начален етап. Оспорихме решение на министъра на енергетиката за даване разрешение за сондаж, за проучване, за кариера. Още на първата стъпка, деца казва сме. Не е имало, аз даже в делото и в Русе казах, на терен никой не е дошъл. Всички неща, които са минали поетапно, да се стигне, са решавани на бюро. Никой не е дошъл да дойде в Острица и да види за какво става въпрос. Вие казахте, че сте срещу кариерата. Всъщност има ли провеждани обществени обсъждания? Хората тук в селото, предполагам, че изразявате тяхното мнение на всички като цяло? Официално обсъждане няма. От инстанции, от нещо. Обществено обсъждане. Ние събрахме те всички хора, като казах, всички са против. Аз събрах 106 подписа да пуснем веднага възражението до министъра, за да и сега да върви това дело. Пусна. Госпожо Петрова, вие на какво мнение сте, тъй като макар че кмета Йорданов каза, че няма да се отварят работни места, все пак това е ли някакъв шанс за инвестиции в района, данъци все пак евентуално биха се плащали, готови ли сте да ги прежалите? Благодаря за въпроса. Община Две могили категорично застава до жителите на село Острица и до кмета на село Острица, като също е един от жалбоподателите срещу решението на министъра на енергетиката за даване на предварително съгласие за проучване на тези територии на селото. Позицията ни е аналогична. От една страна тук в близост се намират територии, които попадат в Натура 2000, защитени местности. Също така този обхват на кариерата е в близост и до вододайната зона, както спомена кмета. И не съзираме никаква помощ и подкрепа за населението като полза, икономическа изгода, включително и под формата на местни данъци и такси не бих казала, дори концесионни такси, които ще постъпват, те не биха могли да компенсират разрушаване на инфраструктурата и на екологичните условия тук в селото. Ако от Министерството не се съобразят с вас, на какви мерки сте готови? Аз мисля, както и сега и на хората, си говорим и ще използваме всички начини, законови средства, даже и гражданско неподчинение с всякакви действия, каквито все пак са правни, не можем срещу това. Но пак казвам, тук нашето село са живели римляни.
след това нали, друга епоха империята, след това идат други хора, строили са къщи, правили са пътища. Никой не е бутнал там едно камъче. Никой. А имате ли някакви проекти, които планирате да осъществявате в бъдеще, да чем туристически, на които евентуално това би попречило? Целият район тук в близост след село Острица е манастира Света Марина в село Карамбърбовка, където ежегодно се стичат огромен поток туристи от румънска страна. Смятам, че такива действия биха попречили и възпрели този поток от туристи и поклонници на християнската вяра. Така че и в тази посока кариерата не би се отразила положително. Освен това, сигурно би се отразило и на природата като цяло, тъй Точно като така. с много хубава природа. Да, тук, както казах, е част от Поломието, от Натура 2000, така че трябва да пазим природата си чисто от такива човешки дейности. Благодаря ви, успех! Много ви Може ли благодаря. аз да попитам малко подробно